И тогава си казах, добре, защо, нали, четвъртия е най-гадното място. Мисля, четвърти, дали си на Олимпиада, на Световна купа, на каквото и да се даде, четвъртия никой не го знае. Да. Нали, по-гадно от второто място. Второто място е гадно, защото не си първи, но четвъртия просто никой не разбира за тебе. Така че бях в една ситуация, следващите двама скиори, ако слезнат и ме бият, аз ще бъда четвърти, нали? Беше неприятно. Но един от скиорите всъщност, Клемен Ноел, французина, той слезна с равно време като мене. Да. И си казах, добре, явно днес ще е моят ден, защото съм бил четвърти, е много гадно. И следващия момент гръка AJ Jeans, той тогава беше в страхотна форма и водеше първия манш. И всъщност всички го чакахме да видим той какво ще направи. След спускането му, въпреки че видях, че имаше хващане на кол, той завърши до финала. И нали, изписа първо време, едва ли неофициално сини би. Но след... всъщност за това се забави, нали, моята емоция. Защото всички видяхме, че му хвана, но всъщност трябваше да се докаже, че му е хванало. И това от ФИС, нали? И това трябваше около 30-40 минути и някакси ти не смееш да се зарадваш. Мисля, знаеш, че му е хванал, знаеш, че си трети. Обаче, какво пък ако му се размине? Добре, какво ти мина през главата, когато се качи на подиума? Ами, супер щастлив. Някакси осмисля труда, осмисля това, че си далеч от къщи, това, че се занимаваш с този спорт от толкова много години. Осъзнаваш, че сега е момента, в който събираш плодовете от целият този труд, който си вложил. И едно такова удовлетворение. В смисъл удовлетворение е истинско от това, което правиш, че си е заслужавал, че е имал смисъл, че си зарадва отбора, хората покрай тебе, които са страдали или знаят ти през какво си минал, нали? Може би бих стигнал думата удовлетворение. И след като се наредихме на подиума, беше, нали, страхотна емоция и след това правят всички, които са били на подиума, си събират екипа. Да. И правят една снимка на подиума на финала на състезанието. И първо се снимаха норвежците, после се снимаха французите с екипи от 15-20 човека. И накрая отиде нашия екип, който бяхме аз, Ивайло Борисов, треньора ми и физиотерапевта. И по принцип на тези снимки дигат високо скиора, нали? Да. И аз казвам, момчета, ще ме дигате ли? И те, не, ти са с обувки и с такова си много тежък. Но да, и тогава тези от ФИС, Международната федерация по ски, те дори направиха снимка и я качиха, за да се види каква нация, с какъв малък екип всъщност се успява да стигне до въпросния подиум. На твоето трето място, където ти се класираш в Щатите, на колко стотни си реално ти от първата позиция? В Америка беше на 24 или 26 стотни. 24 стотни? Да. Това са 24 стотни. Да. Някаква аналогия, примерно бях чел някъде, че примерно... 4 пъти по-малко от секунда. Да, че примерно като мигне човек и това е примерно 20 стотни. И това означава, че в рамките на едно мигане трима са завършили с тази разлика. Това нищо не е. Да, и тук с моят треньор има една шега, която ми казва винаги, че ако ръката ми беше малко по-дълга, най-вероятно можеше да съм поне втори. Да, защото вие накрая се протягате се едно за... Да, и разликата е наистина много малка, но примерно на Олимпиадата бях на 36 стотни от медал с 9-то място. Значи в 36 стотни влизат 9 човека. Не, това е до третото място. Но от трето до 9-то място са били състезатели в 36 стотни. Вау. Което 36 стотни или пишеш история, или общо взето нищо не правиш. Да. Добре, това време е толкова кратко. Има ли атестация от отборите, че техниката, която измерва времето, не е правилна или има нещо, което не е както трябва? Не, значи техниката винаги работи много добре. Даже ако нещо случайно не хване време или такова, слагат се две уредби. Така че предполагам, че има начин, по който сравняват, нали, времето за сигурни, но ските, нали, тук мога да кажа, че е уникален спорт, защото зависиш само единствено от себе си. На старта буташ една пръчка и на финала преминаш през един лазер и всъщност няма страничен фактор, който може да ти попречи или някой съдия, който да каже изпълнението не беше много красиво и ти си българин, няма да ти дадем първото място, така че от тази гледна точка спорта е уникален. Да, много обективен. Добре, аз искам пак да се върнем само за това, защото според мен много хора не си дават сметка какво означава 36 стотни разлика. Според мен, да, ти какво казваш, че първите 30-те по някакъв път могат да влязат в колко секунди? Когато трасето е лесно и ледено, такова, че да е еднакво за всички,
се е случвало в първия манш 30 човека да влезнат в една секунда. Да, то това една секунда е примерно някой да скача на въже и един скок на въже, това е една Да. секунда. И Смисъл, това са влезнали 30 човека. това е разликата между тях. Е тази една секунда. Това е едно, да, 30 човека тръгнат едновременно и просто в една секунда те... Представете си, нали всички сме гледали Юсейн Болт, Да, как има 3-4 зад него и те са примерно с една секунда по-бави. да. И сега си представете, че в този диапазон между Юсейн Болт и втория, третия, четвъртия, не знам, Да. има 30 човека, които тичат и това е завършва, диапазона, да. в който или влизаш в световната купа, или не влизаш. И това е дали някъде си натиснал малко по-силно или такова. Да, затова казвам, че в момента световната купа печели този, който направи 2 спускания без да сбърка. Да, Защото де факто всяка една грешка тя ти коства време. да, И в някакви моменти ти нямаш време да. за губене. Искам да те попитам, Аби, за Сани, за сестрата и за Камен Златков. Сани прекъсна с спорта, Камен също. Защо го направиха? Ти ще продължаваш? Защото в моите очи аз имам намирам смисъл в това, което правя. Имам цели, които не съм изпълнил. Имам детска мечта. Просто имам пред мен неща, които гона. Сестра ми тези неща не ги виждаше за себе си и смятам, че тя пък оцели точния момент, в който да каже: добре, аз не съм на 100% сигурен, че това е моето, по-добре да правя нещо друго. Така че тя много добре оцели момента. За Камен Златков не мога да говоря много, понеже той в момента, доколкото знаме, е в Швеция и не сме имали много така време да ми разкаже точно какво и как, но предполагам, че това решение сигурно се било трудно, защото той също като мене целият си живот го отдал на ските, но очевидно е намерил в нещо друго по-голям смисъл. Така да кажа. А какво става с смисъла при теб след ските тогава? Това е доста сложна тема, на която нямам отговор. Защото един професионален спортист на такова ниво си толкова фокусиран върху тук и сега. Да, мислил съм си върху темата с какво бих се занимавал. Мога да кажа с какво не бих се занимавал. И това може да очуди много хора, но може би не бих се занимавал да ставам ски учител или ски треньор. Защото това сме си говорили с моя треньор, че втори път по такъв път е много трудно да минеш. И със сигурност желанието няма да ти е такова, каквото ти е на първия път. И че доста пъти си даваме сметка, че спрямо през какво сме минали, ако сега ни върнат назад и знаем, че ще минем през такива моменти, най-вероятно по-лесно сме щели да се откажем. Така че много дълга тема, мислил съм по нея, но е трудно според мен да един спортист толкова фокусиран върху тук и сега резултатите и да си сбъднеш мечтите и резултатите, е трудно да мислиш за нещо след спорта. Световната купа правите ли допинг тестове и ти правил ли си? Да, значи има във всеки един професионален спорт има листа. Как влизаш в тази листа? Ако почнеш да ставаш интересен, да показваш резултати и се очаква от тебе едва ли не да побеждаваш, те вкарват в първата листа на допинга. Дълго време бях във втората, която втората е малко по-лека от първата, като във втората изискват от тебе само за твоето местонахождение абсолютно всеки ден. И не са чак толкова строги. В първата листа трябва да пишеш абсолютно всеки ден къде си и винаги да има един часови прозорец, в който със сигурност ще си на това място. Значи ти винаги пишеш, че си примерно в хотел еди къде си в този град. Да. И след това добавяш от 12 до 1, аз ще съм там. Със сигурност. Всъщност, да, сложно е, защото ти трябва да знаеш всеки ден къде си, в колко часа задължително трябва да си на това място. И то не, че е толкова сложно, колкото ти в такъв забързан начин на живот. 3 дена си тук, 3 дена си в Австрия, после си в Германия, нали? Едно нон-стоп пътуване. Ние има случаи, в които до последния момент не знаем утре къде ще. Нали? Примерно планували сме Италия, ама то в Италия може, нали, условията да не са окей. И това се сменя. И има случаи, нали, в които забравяш това нещо да го напишеш и може да стане много грозно, защото ти ако си избъркал, си дал грешна информация, че примерно си в София, ти си в Италия, нали, и те ти звъннат, това е всъщност едно наказание. А те ти звънят, ние сме в София, ела. Ние сме на адреса, който си поддал, Вау. тебе те няма, какво правиме? Не ми пишат ти наказание.
И всъщност ако получиш 3 наказания, вече се водиш с позитивна проба за допинг. Да. Но тези хора, които са в първата листа, се тестват доста редовно. Примерно най-вече в подготвителния период, в който тази година